Добър ден, уважаеми зрители и почитатели на древните исторически текстове и древната история въобще. Днеска ще ви запозная с една тема, която обхваща един сравнително по-късен период от древноегипетската история, но въпреки всичко, темата ще я развия, защото наистина влизаме в моята територия, Древен Египет и реалната история на тези земи. Темата ще бъде за Старият завет. Има ли основателна причина Стария завет да се счита за документ или за историческа действителност и бягството на един народ от земите на фараоните? Ще ми позволите отново да чета, защото отново не искам да бъда неточен в изказа си, а да можем да проследиме един добре прецизиран текст. Ще се спреме основно на исторически данни, изцяло на историята ще се базираме и на археологията, без да влагаме абсолютно никаква емоция в текстовете. Истината за Стария завет и има ли манипулации в него? Старият завет не е еднороден документ, писан наведнъж, а сложен сборник от 39 до 50 книги, според канона, създаван в продължение на над 1000 години от десетки автори. Как е съставен текстът? Дълго време се е смятало, че първите 5 книги, Тората, са написани изцяло от Мойсей. Съвременните научни среди обаче развиват нова доказателствена гледна точка, която е наречена документална хипотеза. Според нея, текстът е съставен чрез сливане на поне 4 различни писмени източника – яхвист, елохист, деветерономист и свещенически кодекс, писани по различно време и обединени от по-късни редактори. Това обяснява защо някои истории, като сътворението или потопът, се повтарят с разлики в детайлите. Съществуват текстови варианти и различия между основните древни версии на Стария завет. Масоретски текст, еврейски, официалният еврейски текст, финализиран между 7 и 10 век след Христа. Едно важно уточнение ще направя именно тук. Евреи по това време няма, има израелтяни или юдеи. Еврей е ново въведено понятие на около 180 години и има една единствена цел – да хомогенизира вярващите в юдаизъм с различен външен вид, както по различен географски произход и цвят на кожата. Продължаваме. Септуагинта, гръцки. Разбира се, и гърци по това време няма, но това е въпрос на друга тема. Превод на Стария завет на гръцки език от 3-2 век преди Христа. На много места Септуагинта съдържа по-дълги или различни пасажи от масоретски текст. Самарянски Пентатеух. Версията на Тората, използвана от самаряните, съдържа около 6000 малки текстови разлики с еврейския текст, главно с цел да узакони тяхното свещено място, планината Гаризим. Разбира се, всяко едно действие, особено съзнателно, се извършва с определена цел. Дали обаче това действие не отдалечава текста от истината? За тези, които променят текстовете, това явно няма никакво значение. Важно е постигането на основната цел. Обърнете внимание на един абсолютно неоспорен факт. Текстовете от Стария завет са писани около 800 години след случилите се събития. Впечатляваща времева разлика. И каква памет е трябвало да има тези, които записват текстовете, е друг въпрос. Коректно ще отбележим историческите факти и датировка. Текстовете за патриарсите Авраам, Исак и Яков датират около 2000-та, 1800-та, 1300 година преди Христа. А записването на историите им става около 1000 години до 700 години преди Христа. Историята се развива в земите на Египет. Ето тук вече сме на моята територия, Древен Египет. Ще се постарая да ви нарисувам реалната картина около бягството на юдеите от Египет. Периодът между 2000-та година, 1800-та година и 1300 година преди Христа съвпадат почти с цяло с управлението на 12-та династия,
на Древен Египет и периода на Рамзесидите. Между другото, през този период Египет търпи небивал възход. Голяма част от този период се определя и като златен век за Древен Египет, за Средното царство. Имаме сериозна политическа стабилност, огромен икономически разцвет и териториално разширение, в това число и много сериозен културен възход. Изключително важно е да подчертаем, че по това време робство в Египет няма. Не само по това време, извинявам се за грешката езикова, а и преди и след това в Египет нямаме робство. Време на бягството на юдеите. Да проверим как и къде бягат, защото историческата действителност може да се окаже съвсем различна. Традиционно събитията от изхода се датират от теолозите около 13 век преди Христа, по време на царуването на Рамзес II или неговият наследник Мернептах. Тук се сблъскваме с жестоката историческа и археологическа истина, базирана единствено върху факти, която ни разкрива следната картина. По това време епохата на Новото царство, Ханан, Юдея и Палестина са били области в територията на Египетската империя, осеяна с египетски гарнизони, крепости, административни центрове, като Газа, Яфа и Бейт Шеан. Там е имало египетска административна, военна и данъчна система. На практика, според историческата действителност и според археологията, не може да става въпрос за никакво бягство. Отново стигаме до някаква причина. Писарите, текстописците от 7 век преди Христа да са проектирали политическата карта от своето съвремие назад във времето, забравяйки или пропускайки факта, че през бронзовата епоха фараоните са владеели и самата Палестина. Парадоксът бягство от Египет съществува само за тези, които могат да си позволят да приемат Библията като учебник по история. За други, историята за изхода може да се възприеме като опит за създаване на изкуствен, без никакво историческо покритие, национален епос, оформен векове след събитията. Възможните цели на този синтетичен продукт могат да бъдат вдъхновение, обединение на юдейския народ, но без никаква допирателна с реалната история, въпреки добрите си намерения. Старият завет си остава сбор от текстове, без реални исторически корени, просто една приказна измислица с точно определена цел. Благодаря ви за вниманието. Съвсем скоро в едно ново видео ще ви разкажа за действията на една планина, която се счита за основополагаща и върху която на един много висок връх се развиват действията между Моисей и разговорите му с Бога. Уверявам ви, точно тази серия ще бъде изключително интересна и ще разберем също доста истини, които залягат в основите на Стария завет. Благодаря за вниманието, бъдете живи и здрави!